всички, аз съм в аниме, тук с мене Уедар чуй някакъв пич тук с такова. С диамант съм направил. Какъв е това, бе? Здрасти, между другото. Здрасти, пича, чао. Ола! Ола е на тебе. Точно, що, бе? И на тебе. Хубаво, айде ходим. Ай. Оле на тебе. То тук няма нищо, по принцип. Ай да видим сега, може да има нещо. Скача в портала. Ами, чакай, не съм скочил. Аз ще да скачам в портала да видим. Ма то ние ако сме в портала, то... Ще наспомня на същото място. Защото винаги има по един свободен. Слязох. И аз. В някакво заледено. Да, ясно. Ето до мене. Обърни се. Наляво. Да, ето. Окей. Добре, това мап го мразя. Винаги умирам там на едно троско място с такова, с какво биш, слава. Лава, да. Има някакви хипер малки тунелчета, в които има лава и се изкушаваш да ги прескочиш, за да вземеш честовете. Да, обаче интересно, че в честовете няма нищо. Защото когато бях хакер, че както казвам, бях в кавички. Да, сеща се. То аз играя с хака, ама в други сървъри, защото тук ми бъгва. Аз не мога да намеря някакъв нормален сървър, тук е само това ми харесва и то няма никакъв минигейм, тук е само кънка гейм, много интересно. Ето пак е. Там върху. Здраве, влизай. Да, и Дарк и черния мангал е тук. Да. Влизай. Ще имам 15% бати. Как се кажеш, що сма, бе? Не ми да. Скачай в портала и ще се чуем. Да, скачай в портала. То май няма нищо вече. Скачай в портала. Аз сега щом го засня и го фърнам. То в момента между другото нямам няколко часа. Да, 5 без 7, те да 6 без 10. 5 без 7, 6 без 10. 5 без 7, 6 без 10. Джели! Влиза в портала, почваме. Скачай в портала, че почваме сега. То май няма място обаче. Че нямам да го пусна на 2 места там свободно. Бързо, ние повече са, да, ние 3 са. Ще лъжиш. Не, повече са, бе. Към 6 места има някъде. Аре, влизай по-бързо, бе, брат. Ама да знаеш, само една игра ще изиграем, че не са бъгаш, кой направя. Не някои работи, много работи. Всъщност не съм много рад, защото съм пуснал някаква гадост на телефона, която се бъгва. Например, не знам от я пуснах всъщност, обаче се побърка. Значи, ту серверът те дисконектва, ту Майнкрафта ти крашва, ту скайпа се бъгва. Да, просто уникална история. Влезнах ти. Ти влезли вече, бе? Не мога. В портала влези ли? В един мъсен спам пише. Ни почваме вече, вижте. Рън! Го! Да не пуснеш хака, Гащо! И нищо друго. Майко, какво зе? Идвай, къде си? Рън! Ще ги бия с... Къде си, брат? Не знам аз къде съм. Не бе, как не си взел, че си взел голям армор? Ела в малката дупка. Там съм. Скрит съм вече. Малката дупка. Опа, тук някакъв пич при мене. Малката дупка? Бягай. Не тази. Бегай то с... Аз ще умра. Рън! Ме убият, умирам. Край, пуквам. Брат, следвай ма. Следвам това, обаче ма коня звипой. Вече взеха първо. Не, там има джъмпинги. Аз ще обикарам около спална. Идвай там. Ела тука. То спря да ме гон? Чай, то спря да ме гон. Аз човек остатък. Гони ли ма някой? Не, аз съм след тебе. Ама, да загуби вече. Тук май е лавата. Има някаква странна рандом вратичка. И аз не знам. Ти отиди от едната страна на тунелите, аз от другата. Аз вече влязох. Имаш някаква храна? Само стреличка.
Само две стрели има. Лава. О, джъмп! Апетитно ми изглежда. О, намерих това. Залез съм. Имаш ли хубави гащи между другото? Нямам други освен тях. Добре, взимам една пръчка. Гащи. Аз не мога да намеря нищо. С една пръчка, гащи. Лава. Ми гащи. О, гащи. Тук има някакъв тъп джъмп, който мисля да мина. Аз там тях един тунел на другата страна. О, често с меджа. И златни гащи има. И златни обувки, и златна каска. И брада. Тук има лава. Ела, аз той виждам къде си той. Още един чест. Тук хубава не мисля да рискувам. Ще взема някои работи и ще ги дам. Ма няма храна. Имаш ли? Имам и оръжие. Имам и Не ми доста трябва оръжие. храна, защото ще гътна след малко, ако някой има такова. Опа! О, лава. Ето. Ела тука. Там има ли 4%, още? чуто. Стой, секунда. Има някакъв тук. Пас. И мач играем. Мач, пас. Рън, ще падне материал. Ух, извиняй! Какво? Майко! Какво стана? Забравих си има PvP. На Hunger Games няма PvP лойка. Добре. Чакай, ще дам нещо. Имаш някакво дървено оръжие? О, мерси. Оръжие. Да, дървена пушка. Сега имаш ли храна малко или много Искаш ли нахален каска? ставам? Извинявай, майка! Удари ме, смейче, удари ме. Ау. Значи каска. Мерси. Имам чувство, че нарочно го правиш. Свикнал съм от... Добре, бутушки. Свикнал. Имаш ли... Крашна ли че? Не. Тук съм. Ще краш каква, бе. Храна нямаш ли? Никаква. Там не дей да ходиш, не дей, ще Знам. филмиш целия клип. Току-що видях. Как? Добре. Ще умей. Ма търся само малко ме страх да я наспална, ама... Щом са нага ще еда. Не бе, значи започваме да си пусна ли спид хака? Не, никакъв случай. Следвай ме. Сам не дей в клип. Чакай, аз се обърнем, тук има едно местенце интересно намерих. Ти разбраха, че имаш хак, човек. Сега бързо да се страхуват от тебе. Това го да беге, той пък е одивен с хака. О, рефилнаха са честото. О, не. Тя ги отрепах направо тук. Мъга. Той пък май можеше треволяци да се чупят. Революция. Точно пък. Първи да се е появил някой. Омайтам се. Топ. Мъга, Аз намерих чувам. някакъв... Някой умря. Има вече храна, малко. Я май ми дай, чакай че аз тука... Аз съм Много скрит. ще. Ого, батка, няма да стане от тука. Батка. О, славна храна. О, там како беше мила. Нищо. Някой идва, ще ма килни. Кабак. Трябвам само Iron Chest Брат, Plate. помощ, ма! Умирай. Брат, умирай трудно 3. Умря трудно 10 Умирай трудно 15. хиляди. Би ли бил така добър да ми помогнеш? Ела на спаун. На спална съм. Той там ти ли си, бе? Еми не, баба ми. Супер. Аре бе, няма ли да на Iron Chest Plate тук? Обичаш да те целуват бабичка, Лукаш. Кой беше това? Рън, ще ме убият, мъртъв съм. Едно сърце си, фак. Убий го, моля се заради мене. Вика. Кой не е подвижда тъпите? Ще умре. Чакай малко. Ето взе такива на май ще умре. Браво. Убий го. И сега си пускам спидхака. То си има спидхак. Няма спидхак. Какъв Няма да ми ядеш, бе. Магаре мръсно, няма да ми ядеш. Чуваш ли, бе? Чуваш ли, бе? Ау, умрях. Чувай. Добре, Здравей. ако искаш, почвай нов клип. За кодов клип добре беше. Ама много дълъг ще стане и ще ги разделя. Това беше от мен за този клип. Чао. Чао.